Здравейте, речки, аз съм F1 Sprint, с мен е за Shadow Hex и Господ Бог. И днеска играем GTA 5. Снайпър Кой е с вас. Господ Бог? Кой е Господ Кой? Бог? Кой злати? Кой е то? Злати. Маре, дали сме в отбор сега да видиме? Аз съм с Господ и... Айде! Да. О, отбор сме, да. О, гет ширек, сега ще го правим. За един отбор. Отбор Може да сме. е палки. Сега така. Аз ще заложа, защото сме в отбор. Тук всичко българи ли сме? Да, май. Би трябвало, поне. Не съм инвайтвал от сешена, тъй че би трябвало да сме само българи. Мале, злати, с какъв си е поглед си, направо толкова си грозен, че на булдог ми приличаш. Сука, блед. Така. Какво трябва да правим? Какво трябва да правим? Стънтърс върсе с снайперс, не си ли играл? Сега. Тук Така. има бомби, хора, бомби, може да си вземете. Аз си взема за всеки случай. Да не съм нуб. А? Да не съм нуб. Да не съм нуб. What? Някой се самоуби. Чакай, Shadow, ти в такова ли си? Снайпер ли си? Не, долу съм. Дали от нашия отбор, бе? Да. Чакай с минути. Видите, направо ги прегазих край. Как си ги пригазил, бе? За малко без да минем през них. Тук има газови бутилки! Да фак! Вие ли сте, бе? Не, сега ще ме убият! Аре бе, давай. Обикаме. Газ. Ти си ненормален. А други коли няма ли, бе? Аре бе! О! Как го гръмнах? О, двама! Време е да ви покажа сега как си играе сега епе. Злати, учи се сега. Бе. Я че ти ще паднеш първия човек, аз съм сигурен, че ще паднеш Колко първи. път съм ви казал на CS, че не може да играе сега, бе? Сигурно Не, над деле. 200 пъти. Абе, нали ти набих хедшот ти преди малко? Тука как да не паднеш, бе, то са го направи, Да, ба. верно. Не мога да го вземем. Айде. Идват. Айде, гледай се. Първи шот, първи кюб. Ого, бе, ще остава. Вече се гърми нещо тук. Това се гледа, гръба. Аре бе, това оръжие е шибано ли е? What? Гади въпросът, това оръжие шибане. Не ми кашляй! Мале! Бегай! Рестни пис. Паднах! Мале! Рестни пис. Добре ли, бе? Да не следем само долу да им набием. What? Ама се грами нещо до мен и аз си стрелям тук. Гледай се. Прас! Айде, хедшот. Прас! Аре бе, как е възможно? Как е правя? Ти лут ли си, бе, как си му сваля капака, бе? Аз съм изгубил бах ти формата. Мале, не. Господи. Кажи ме, ако някой метка стихи бомб, да мога да избегнем и аз, да не умрем вас. Нека да падна, ама да ти кажа и аз не знам. Точно, карам зигзаг, но он няма да силка да тръгне. Момент, глич. Гледай го. Оцелих го. Гледай се. Умирам, помощ. Злати! Пречупи ми където. Само се чу Злати! Сука, блед. Сука. И нахуй пиздец. Аз как мога сменим на тебе, бе? Да. Че ентър, че... Как мога first person да те гледам? Не можеш. Не можеш. Да видим какъв си нуб. Не, аз верно съм станал много голем нуб. Никога още един път да не играеш с те. Загубил съм много голяма форма, човек. Какво преди играх по... доста повече време, отколкото сега. Аз ти ги бомб, човек, точно до кръка ми. Да, бе, той още не е гръмнал, ма. Мале, Знаеш ли човек. аз какво ще да направя? Можеш да меткаш по няколко стики бомб да менеш? Можеш ли? Човек, не мога го оцелим, какво е това, бе? Добре, следващия път. До тебе има точно зад тебе. What? Стой далече! Знаеш ли какво ще направим следващия път? Шо? Целото ще го наметкаме с стики бомб и просто наведнъж ще ги гръмне на всичките Айде и да пробваме, няма начин да избегнат. Айде да пробваме пак, а? А? Айде да пробваме. What? Това е най-добрата тактика, според мен. Ай, ще пробваме. Мале, човек! Така просто може да избегне. Човек, бе, от тука! Цялата платформа. Това не си ти. Стики бомб на Как всеки ще да се падне? гръмне просто всичко и умират всички. Ще пробваме, ай ще пробваме.
Добре, Мале, аз ще мале, метнем- мале, мале, мале. Като тръгваш, аз ще метнем отстрани най-отдесно, на първото. Добре. Ще Сега отишли на имаме преста. 6 стики бомба. Човек, аз съм старал пълен кадърник, не знам Три за от едната вас. страна и 3 от другата. Не! Само се къде е там, аз ще метнем Опа, от другата страна. Къде е то от Дани, те там ще метнем аз. Ти метни къде е на Васена метод. Добре. Без тактики, бе. О, фак, станал съм пълен ретард. Бе, Васе, половин час не мога ги убиете, аз само 20 стрела съм изстрелял и двата... Човек, и станал един съм пълен спешил. ретард, бе, не мога да го оцеля, бе. Оцели го! Ама, не рипна. И те го целиш, го ми даде сега гледам вас се движи. Човек с, за пръв път игра с AWP с новата мишка. Пръди се долу. Когато ти целиш у рампата. Shut up! Хей! Бараната. Shut up! Оти го да си сплаши, бе. Аре, тактиката, новата тактика, стихи бомб. Тактика. Баци, така може да ги бим. Виж аз как ги взимах двама. Леле, маля, аз то бех да го взема за малко. Как ме грами, бе? Джей, G, и аз пак Джей. Джей. Ааа! Аре, сега мене, че ме застредат. Рип. What the fuck? Брат, Rest това... in peace, rest in peace. Или не можеха да му убият. Уау. О, Или също се метка? Опа! охо! С грили ж се метка. С бомбата ли? Да. С десен бутон на мишката и с G се активира. Не! Бая, че трябва да задържиш много. Аз убих един. Да, видях. Good job. И то... Човек, то не е нужно да скачаш, просто трябва да си добър. Аре, rest in peace. О, get wrecked! Пихме ли? Да. Да, бе. Внимайте как взимате АВП-та да не се... Смачкате. А? Гледайте да не се смачкате само. Добре. Аз цъкам контрол преди да го взема, моля ви се, не ми го взимайте. Добре. Аре, Добре. бъде с патове. Има бомбета. Те вече идват. Вай, как ще си изтървем? Я, Той вече е зад нас, бе, ба. бе, те бат, сега ще умрем. Хора! Хора! Пазете се! Махайте се! Срата! Охо, как го килнах! Браво, бе! Как го килнах! Оу, лъки шот. Той е дет. Мъртъв си. Я ще те двама са набутали в колата, бе. Шофьора! Ти са двама изроди. Айде, ти го изтресвам, сега държи докато се каже вече и него. Айде! Айде! Get wrecked! Най-бързия раунд! Знаете ли за кой не мога да ги оцеля, бе? Защото мишката в момента ми е отгоре на бюрото, а не ми е долу. Сядам. О, Качи се в моята кола. Не, там глупост я да правя аз. То това си е... Мога ли да се качим на капако или че... Или герой ще ми падна? Поле! Само гледай как се прави. Айде, аз съм отгоре, прегазих го един, минах през него. Кале! През един минах, даже буксувам в момента на него. Чакай. Фъй, аз как го целих, оня тъгва да мята бомбичка, човек, и Добре, аз... какво се гърмат бомбичките? С G. Fuck my life! Мане, май се закачих за колата, не знам да гръмна или не. Добре, не, на колата ми, Оти ми викате супер. с Джей. Опа. Нали ти казах, че се обърках, бе, ти глух ли си? И какво си, бе? Да, назадна сега. Гледай, какво прави, назадна. Оти ме... Не съм аз! Какъв е този GTI Ричо? Как му уби така, бе? Защо ги ми гръмна колата, бе? Кой му уби? Кой те уби, бе? О, Бе, кой пак. нашите? Кой е този GTI Ричо? Не е от нашите. Как че ми гръмна колата? Ама не виж, той е от Team 2, не знам. Мале, аз ли останах жив само? Не бе, аз, ти Как му и успех още един. стейкнем това, бе? Как му успех Не стейкнем? можеш, не можеш. Как ще ме гръмне, бе? Той няма стики бомб. Той Ей, май я. то дете на всува. Оф, аз съм бавно развиващ, нямам бомби, обаче пак скачам. Той Не! май то... Злато, Как има бомби? той май то... Еми, той е вип, моето момче! Какво? Той е вип, моето момче, разполага Както с... че охраната на гимназията Ванката има... не една охрана, ама пише VIP Security. Абе, Това ще свидетел да може да стане от това. искате 20 лева за охрана, човек. Какво? 20 лева за охрана не искате. На кой да? На нас, бе. Искат да им даваме по 20 лева за охрана. За охраната? Да, бе, за охраната. Добре ли се, бе, да не плащам на това, он не му остане оттам. Добре да съм охрана. Си мислиш, ако
влезем от училището с един пистолет, то не мога първо да стане. Аре, взриви ги, браво. Взриви ги, бе. Не бе, как съм ги издрива? За малкичко. Абе, стики бомба беше точно между них, бе. Що правим? Сега умираш, Мале, не мога да ги оцеля, бе. То това има 27 минути кулдаун, вау! 20... 27 минути ли? Да. Мал. Ма трябва да ги убиеме до тогава. Па двама срещу... Баси. Аре, убийте ги, бе, това е лесно. Ди. Ти ще умря, бе. Аз ли? Да. По някаква причина ми се взриви колата. Некой го здриви от тях. Ето, гледай ми, от десно ми е тази жълта. Абе, да не е този дет псуваше, бе. И как той горе на платформата, там няма такова. Ами не, аз как го килнах оня. Аз как го килнах? Той тръгва да мета бомба и аз го убих. What? Какво прави, бе? Бък! Oh my god! Oh my god, I'm dying! Oh! Аре, аз през един минах преди отгоре го сгазих го, напих го на соло. Трябваше да спрем там отгоре на платформата Не всички сме да ги Господ Бог, наръгам нали с ножиците и Не да всички ги сме Господ Бог. Стой, не ме килвай, моля да Моля ти се, се... сега гледай да се качиш. Качи се, Стой. качи се. Чакай, ме, не бе, така ще се гръмнеме само, Абе, бе. качи се, бе, качи се. Чай да хапна малко. Не бе, гледай да се качиш. Чакай, първо ще пина. Васе, гледай да се качиш горе на Това се качи се, бе, качи се. платформата. Чай да и- хапна, бе, и да се слезете регенна. от колата и Ай, ги наръгайте. Чакай бе още малко. Наръгайте ги злобно. Аре, на фул съм, давай газ. Айде, качи се. Не, абе, ти тут ли си, бе? Качи се, бе. Не. Аре, качете, гледай сега да се качите горе. Чувате ли? Не, че се качим, бате. Не мога да килна. Бегай! Човек, не назад, ти ма умели си, не. Абе, аз как ти се измъкнах, бе? Да, добре. Върти. It's 180. time to... It's Finish them! It's touching... Опа! Oh, О, ears! браво! Браво, Дени, браво! Match winner! Yes. Oh. О! Мале, 26 гол! Easy peasy lemon. О, 26. Маля, човек, почти дигнах ранг от това, бе! Аз дигнах ранг. Еми, защото не знам, залога не ще бъгнат. Та хората ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, оставите един коментар и да се молите за наш канал и линк към канала на FNO Sprint И линк към канала на... в описанието. Не, господок Моя няма... канал, пуснете го, моля ви се. Той... Качвам клипове всеки ден. Може да очаквате клип. Три абоната, бе. Да, бе, няма значение. Това беше всичко от нас. Чао, чао. Чао.